Здравейте, казвам се Мария Гранчарова и вече 20 години съвместно с моята майка Диана управляваме нашият семейен бизнес хотелски комплекс Диана. Разкажете ни повече за вашата професионална дейност и с какво всъщност се занимавате. В основата на нашата дейност са ресторантьорство и хотелиерство, като от повече от 15 години развиваме и дейността кетъринг, организираме всякакви събития от големи корпоративни фирмени събития до бутикови, частни, семейни тържества в територията на хотелски комплекс Диана и на посочена и избрана от клиента локация. Какво ви мотивира да се включите в Дамски бизнес алианс? Смятам, че обединението на женската енергия ще направи света едно много по-добро място за живеене. Какви социални каузи подкрепяте лично или чрез вашия бизнес? Аз и моето семейство винаги подкрепяме каузи от различно естество. Смятам също, че и територията на нашия комплекс е много подходяща за организиране на всякакви арт-терапии и занимания от различно естество, било то за малки и за по-големи хора. Как смятате, че вашата дейност и участието ви в алианса допринасят за обществото? Аз съм човек, който работи с любов към детайла и смятам, че тази моя изтънченост би допринесла до една перфектна организация на каквото и да е тържество и събитие, организирано в Бизнес Алианс. Какво послание бихте отправили към жените, които тепърва започват своя професионален път? За мен дисциплината е в основата. Дисциплина, увереност, да вярват в себе си, успеха ще дойде рано или късно.